Бица. Добър вечер, добър вечер. Здравейте на всички. Hello chat. Здравейте и уважаеми господа. За първи път мога да си пина една биричка, докато имаме предаване, човек. Иначе трябва да кара после, като се прибирам. Добър работа. Да, Диги, много благодаря и се радвам, че те виждам. В наш сегмент така удобно седна в твоя... О, да, много. Това хол ли е? Хол, кухня на всичко. Фено. Легото е оправено. Легото на Кико е оправено, искам да, да ви кажа и специално ходи да си духа носа преди предаване, така че няма проблемичка. Коце, ти не си в ароматично червено, както предния път. Е, малко само. Леко само. Червено, аз съм без очила, това забелязах. Защо? Значи, всеки... Еми, защото цъках на VR-а, играх Half-Life Alyx, току-що пуснах първи епизод, така че след предаването може да ходите да го видите. Това и е това нещо там отзад, да не се чудите какво е. Това е един от сензорите на VR-а. На малкия статив. Иначе, всъщност ви снимам се. Аз всички зрители в момента ги снимам. Отзад имам камера зад мен и... Да, и да. И след това по един кредит бърз ще изтегнем. Да. Затова у вас внимайте, не стойте голи докато ни гледате, защото аз ви виждам. Да, абсолютно. Добре, машини, да, точно така... момче, което е похавлия в момента и ни гледа, котето те вижда, наблюдава. Кой е похавлия? Не знам, някой е похавлия. Котето е как? Погледнете зад вас да няма някоя камера от котето. Знаете, да, защото много камери. Добре, машини, сега по моя идея реших заедно с котето Диги и Кико хора, които са тотално различни един от друг, което е много интересно, но пък в същото време всички ги обединява, разбира се, Gplay, да разнищим някои от по-интересните хардуер новини, които изкочиха през последните няколко седмици. Някои от темите сме ги дискутирали частично на здраве, Диги, на здраве и на всички, които са на стрима. Но все пак за мен ще е интересно да чуя реално различното мнение, затова съм кръстил темата между редовете най-интересните хардуер новини, за да видим какво ни пишат и какво реално ни казват. Предварително съм изпратил новините до Коцето Диги и до Кико, за да имат все пак информация за какво става дума. Много ще се радвам и всички в чата. Чата гледам, че е много... Миланеца казва, че е гол, някой казва, че е по супол и защото всичко е наред. Така че много ще се радвам и вие в чата да споделяте мнение. Моля ви просто да ми хаштагвате името Дон Брутар и да пишете коментара си, за да мога по-лесно да го следя, тъй като е доста динамичен чата. Така, виждам, че Диги вече върти нещо. Това е... Готов с покер чипове. Аз това шах да... Това е отскол варианта на фиджет спинър. Добре, директно тогава започвам към с новината, която така бих казал... е близка до Диги, а именно това е, че Game Developer Conference, програмисти на игри, беше отменена и то по-скоро отложена за 4-6 август. За хората, които нямат представа какво е GDS, това е едно много важно събитие, на което най-големите вендори, хората, които правят игрите, софтуерните компании, като Activision Blizzard, Ubisoft и така нататък, идват и казват, ние направихме тази технология. Обикновено се ползва от компании като AMD и Nvidia да представят своя технология. Сега много хора се надяха на този GDS да видим повече за Pascal. Извинявам се за Pascal, за Ампер. За Ампер. Да, за Ампер. Но бачи Pascal е стара песен вече. Pascal, но това не се случи. Конференцията се отменя за 4-6 август. Тая новина е пряко свързана и с следващата, която ще говорим за Computex. Какво виждате вие, Диги? Ти какво виждаш в това, че се отлага, а не се отменя за 4-6 август? Аз мога да разкажа малко за, нали, конференциите в индустрията ни в момента. Да. Те основно направиха два варианта. Вариант едно, тези като GDC, които се отложиха, те просто се отлагат за след няколко месеца и банкват на факта, че тогава няма да има проблеми. Малко какво? По-тихо да говоря ли? Аз те намолих. Идеален си говори. Едни са тези като GDC, които се забавят. Само да разкажа, нали, аз какво мисля за самото GDC. Но другите се минават в изцяло онлайн формат. Да кажем, в България доста от тези по-малките конференции просто пускат всичките си лекции онлайн и запазват същата дата.
Специално за GDC, аз съм гледал там доста интересни толкове. Както ти каза, това е конференция основно за вендори, т.е. тя имаш и създателите на игри, но имаш и създателите на енджини за игри, на Unreal енджина, или на видеокартите, или на платформите като цяло. Нали? Това е място, където събират девелопери на игри и обсъждат със себе си всякакви, нали, метаинформация от индустрията. Как да продаваме повече, как да правим по-добри игри. И разказват собствените истории. Аз лично си кефа на идеята, че са отложили, защото този тип конференции, за мен лично, аз когато посещавам такива конференции, аз там най-вече отивам за нетворкинг. Ако трябва да съм честен, аз лекциите може си ги гледам и вкъщи в YouTube. Те още не ме интересуват толкова много. Но най-силният експириенс е този да се срещнеш с хората на живо. И според мен това е добро решение от тяхна страна. Да се надяваме, че живот и здраве, тогава ще има възможност да се проведе. Да, тук само преди да дам думата на Коцето, искам да кажа, че Nvidia до последно си чудиха и тяхното CEO ще правят ли, както ти каза, нещо онлайн, няма ли да правят онлайн, щяха да го бродкаст, после казаха, че го пуснат в канала, накрая под предлог за коронавируса казаха, че нищо няма да казват за момента ситуация, така че това, което Диги каза, че много от този тип събирания, нали, си изпращат нещата онлайн, но е друго да ги видиш хората. Коци, ти, какво мислиш между редовете, какво прочиташ в тая новина, така да го наричам? Аз мисля, по-скоро да си кажа мнението по... Аз си мисля, че никак не е лошо това, че правят онлайн нещата, напротив, даже в момента, предвид, че повечето хора по света са си вкъщи и са готови да гледат, готови са да консумират, може би дори повече влияние ще има, когато се случи в момента онлайн, отколкото потенциално след, нали, някаква развръзка от вируси и така нататък, хората не съм сигурен колко ще искат да пътуват веднага, колко хора ще присъстват там реално на живо. Така че, да, аз, мен ми харесва идеята да се излъчва онлайн, без да се променят датите. Мен ми прави впечатление, че повечето неща, които аз следя, в момента имат по-голяма гледаемост. Може би поради проста причина, че повечето хора са си вкъщи и са готови да консумират видеоинформация. Така че, да, мисля, че това... В смисъл, от една страна те така са си решили, от друга страна за по-малките, които Диги спомена, че си ги правят онлайн, мисля, че е супер добре. Даже не е някаква загуба и не е някакъв проблем. Тоест, Коце, ти смяташ обжето, че тая конференция трябваше да остане и да се проведе онлайн. Смисъл, за тебе това би било правилно решение. Да, да ме спрува, окей, смисъл. Може би аз, защото разсъждавам от гледна точка, че аз никога няма да отида на място да я видя, така или иначе. Да, мисля, че онлайн никак не е минус, даже напротив. Даже може и да стигне до повече хора в момента, предвид ситуацията и предвид, че хората си вкъщи. Кики, ти нещо да допълниш или да... Ами това, което се случва покрай вируса, че наблюдаваме всякакви различни събития, абсолютно всичко да минава през онлайн формат и да се тества онлайн. И E3 също така беше отменен, Gamescom, там беше казано, че за E3 ще се минат онлайн конференции вече, Microsoft, EA. И всичко минава онлайн. Сега хората, като седят вкъщи, начин да се достигне до повече хора е онлайн. И най-вече има онлайн дискотеки в България. Да, абсурдно, но да. Няма, като гледам Диги, искам да ти да игра Blackjack. Диги, ти нещо да допълниш? Аз само като крах тази дискотеки. Тема е вързана с Computex, който е следваща, и затова исках да резюмирам и след Computex. Но кажи ти, дай извиня, Диги. Всъщност не е много по темата, ама в понеделник, преди два дена, една съпеляха група Dubioza Collective, да, знам, си направиха гледах, концерта онлайн и обявиха, че всеки понеделник в 8:30 ще правят карантин шоу. Да, те си и те стримват вкъщи цялата група. Както ние сме така на подкаст, обаче всеки си инструментите и си свират песните от къщи. И ги гледаха във Facebook, скочиха до 20 000 човека ги гледаха във Facebook. И аз това се бъзи към събота и неделя бях на онлайн дискотека, след това бях на онлайн концерт. Нека не забравим, че целият свят е под... в онлайн карантина, нали, така да го кажем. Нали, стой си вкъщи означава бъди онлайн. Нали, другото му име. нека да го погледнем и от тази гледна точка. И сега минаваме към втората така новина, която четем, която е пряко свързана, а именно, че буквално преди броени часове Computex официално обявиха, че отлагат събитието си за 28, 29 и 30 септември. И ни ужасни дати за мен, защото аз тогава мислих да правим ние нещо,
но да ти кажа, вече нищо не мисля за, за тая година, но както и да е, живи и здрави, Computex за хората, които не знаят, е най-голямото събитие заедно с CES Las Vegas, тъй като вече няма CeBIT, което е за Consumer Electronics. Но голямата разлика, мога ви кажа, човек, който е ходил на Computex, че наистина там може да видите хардуер много напред. Защото всичките авански компании, всички азиатски компании, всички американски компании са там и са дали всичко от себе си. Смисъл, ако обичате хардуера, това ви е все едно сте в рая, разбирате. Да. Да не говорим, че примерно благодарение на моето ходене до Computex успяхме да сключим договор и да сме партньори на Дъки за България. Мисля, че много хора се увериха в стабилността на марката, който знае, че неговата клавиатура ще го надживее. Но важното нещо, което чете между редовете е, че Computex се отлага отново за края на Q3. Q3 визираме юли, август, септември. През Q3 е и GDS конференцията. Mm-hmm. И цялата идея е, че тогава, поред Тайван, вече цялата... нека да не го наречем истерия, защото то не е истерия, но цялата тази пандемия, която е свързана с COVID-19, ще отихне и хората ще бъдат по... изобщо, те първо ще имат възможност да пътуват, второ, нали, ще бъдат готови да дойдат в Тайван. Моето мнение е, преди да ви дам ваш думата, е, че COVID-19 ще води до определено до стагнация на пазара, ще доведе до за първите, който мога да кажа, 6-7 месеца. След това ще има едно възстановяване от месец-два и според мене се очертава от септември нататък, тъй като GDS е, колкото идея, малко повече за програмист, нали, не е толкова широко. Затова аз мисля, че и Gamescom ще се състои, което е август месец. Затова си мисля, че реално тази 2020 ще е феноменална с това, че ще ни се наблъска от всичко ново. Нови игри, визирам и Cyberpunk 2077, както излиза на 17 септември. Нови игри, нов хардуер от AMD, нов хардуер от Intel, нов хардуер от Nvidia, нови технологии. И аз според мен се получи, че ще има едно... все едно аз пея, а никой не иска да мъжа как пее първи 7-8 месеца и след това пеено излезе Ерос Рамацоти и хората викат вау. Нали, така, ако мога да се изразя. Вие как го сещате, машини? Това е моето мнение като цяло. За това цялото отлагане така за по-късен етап от годината. Какво мислите? Еми да, аз мисля, че е така. Малко ще се наблъскат нещата, но не мисля, че... В смисъл, то е някакво като се едно сега си взимаме дъх пред буря, то да се надяваме да, да отминат нещата. Всеки следи, прави си планове, дано не се удължат само работите и да трябва отново да се отлагат. Искам палци всичко да е наред с всички, не само тук, но и по целия свят. Но аз не мисля, че ще е такъв проблем. Ние геймерите сме свикнали да пътуваме, да фърчиме наляво, надясно. За хората, които ще посещават събития, даже ще им е приятно. А пък за нас, които ще ги гледаме от вкъщи, примерно, ще следим информацията, мисля, че няма значение дали ще са сега, дали ще са тогава. Не знам. Но пък е готвено от друга страна. Да, за никъде не бързаме, чакаме. Аз така или иначе предпочитам, нали, те ги отлагат не за да ги направят по-добри, ами просто заради възможността, но винаги съм казал, че не пречи да почакаш нещо, ако то ще е готино, нали, в крайна сметка. Кики, за това е моето мнение. Ами, аз съм съгласен с вас. Покрай тези пандемии няма как да се стоят такива събития, да се събира много хора, най-малкото и самите правителства, държави ги лимитират тия неща. Това, което сега всичко беше отменено, единственото събитие, което знам геймърско да не е отменено, е Gamescom, което единствената причина още да не е отложено, да не е отменено, е защото в Германия забраната за събития е до август месец, т.е. до началото на август месец. И все пак е трета седмица на август месец. Смисъл, това е най-така изтегленото събитие във времето голямо, нали? Да, да. Което имаме, разбира се, ИФА-та в Берлин, който е септември месец, но тя е малко по ръчна дигити. За сега не ги фаща, но не се знае, може да ги фане и Gamescom да бъде отложен. Абе, нищо не се знае, да но всичко да е наред, аз това се надявам, защото ако нещата се развият по-лошо, като нищо да ги отложат и за по-късно в годината или за до година. Така че да но всичко да е наред световен мащаб, пък събитията ще се дойдат рано или късно. Аз без да навлизам в там икономическите детайли, затова как смятам, че вирусът ще действа на икономиката, самия факт, че
много от големите събития се изплъскват за последната част на годината и надявайки се, че тогава всичко ще е възможно да се осъществи. Това означава, че едва ли не събития, които принципно са разделени в три кюта. Сега лятото не е много силно кил, обаче пак има някакви работи. Изведнъж трябва да се набият в едно. Тоест, за хората, които всъщност искат да ги посетят, това ще бъде малко по неудобно, нали, много повече пътувания. Примерно, ако ти решиш, Ванка, да отидеш до тези събития на живо. Аз точно това смисля, че ме е доста сгъстен всяка трафика. Графика. Ще си полетиш с всеки ден през ден на ново събитие, нали, не е много приятно. Това е единственият проблем. Иначе за крайни потребители, които надявам се, ще си имат възможност да си продължат да си работят, да си изкарват заплата, да си живеят по същия начин на живот, който са си водили и преди. Разликата няма да е много голяма в предната година и тази. Спрямо онлайн събитията. Тук няколко добри гледни точки. Байван казва, миналата година новият хардвер излизаше Q2, по-скоро той излезе на 7 юли. И това и тогава беше интересна, а тази ще е Q3 и Q4. Nubium казва, в момента положението е cold. А това най-вероятно е дръж. От cold door най-вероятно, или cold така. PC Online Янко казва, Ванка, финансовата драма след вируса ще е доста по-сериозна. Да, това са мненията. Какво мислите? Какво мислите вие по някое от тези изказвания? Диги Коце, някой? То всеки се казва мнението. Той ние си го казахме. Смисъл, мислиш, има финансова драма. Финансова драма. Мислиш, че има точно тези думи използвам, като Янко го е казал. Финансова драма. Ими, със сигурност има много голямо напрежение в икономиката на всякъде по света. По-малките, особено бизнеси, страдат жестоко. По-големите пък не е сигурно кога ще издържат. Аз точно за това казвам. Ние каквото и да си говорим в момента, ако тия неща продължат, ще става все по-зле и по-зле. Да се надяваме, че ще се оправят нещата и всичко ще си дойде на мястото. Аз съм супер привилегирован, че в моята професия буквално няма никаква разлика. В смисъл, ти си връзкар от ден едно, това е ясно. Това там ми е сетъпа, нали, как си работех на работа, така си работя там на бар плота в кухнята, цял ден съм прав, седно на стендинг деска и така. Та, нали, няма никаква разлика нито за финансовата, нали, нито за нищо при мен, но познавам доста хора, които нямат възможност да ходят на работа в момента, ако това продължи месеци. Нали, те найема продължава да плащаш. Нали, трябва да си плащаш найем, трябва да си плащаш сметки, пък ако не идват пари, голям проблем. Така, абсолютно. Кико е младо момче, той испански грипове, такива не помни, свински грипове. Той тогава, да. Да. Аз просто се предснявам, че бъде 2009-та, да, свински грип беше нещо скандално. А преди това, той испанския грип май беше първият път, също... в който беше спрян отложен Computex и сега е втория. Нещо да, такова, 2003-та година. Да. Испанския грип сега... е 1914-та, я събъркам. Не, 2003-та има друго. Как ли 1914 испански грип, бе, брат ти? Да спаниш флю е тогава, първата световна. Абе, друго има, бе, човек. Значи вие бъркате болест. Значи не е испанския грип. Това, да, кенийската... Имаше нещо, което... Сега, което искам аз да кажа, само и за да го приключим темата, е, че живота е един кръговрат. Така че, когато няма много търсене в туризма, след това пък туризма ще избухши от хора, че ми е писано да са от тях. Сега хората са много онлайн, Steam избухва и така нататък. Поше е друго. Поред мен всичко е така, има някакъв реваншизъм. Това е моето мнение. Към момента се прогнозира, ако 1% от отрицателен ръст, казва Коки, те първа засяга UK, Русия, USA и също правителствата започнаха да наливат пари, но е трудно да се прогнозира. Да, няма как да направиш. Извинявам се, птичия грип е 2003 година. Извинявам се, много птичия грип е 2003, когато беше отложен. Така наречения SARS, SARS на английски. Така, добре. Дигите нали нямаш котка? Аз нямам. Имах осиновена една улична котка с две седмици, между другото, ама тя избяга. Моята котка ме нападна, каза, искам да влезе да стоя, тя се мога да откажа. Така. Така че ще видим как ще управим. Ще е една година, която много трудно може да се прогнозира. Аз мога да ви кажа, че компаниите не спират да натискат и да дадат зор и да правят някакви луди неща. Примерно, буквално днес Asus
влязоха с такова предложение за слушалки, че е направо... Не знам. Ти са наистина скандално. Но пак ви казвам, ще видим. Ще видим как ще бъде. Така иначе, ние като G-Play си, както видите, намираме всякакви начини, за да поддържаме огъня, да поддържаме интереса и винаги да сме близко до вас. Пък да видим какво ще стане. Така, минаваме към една интересна новина, която сигурно всеки тук го интересува. Именно това е Sony PlayStation 5. Много ми харесва как са го казали videocards.com. AMD Zen 2 плюс RDNA 2 запетайка Hardware Ray Tracing at more. Идеята на това заглавие е, че Sony PlayStation 5 ще има всичко ново, което е изкарано, ще бъде вкарано вътре. Коце, това за първи път ще видим конзола да се... тъй като нали, идеята, че контролите върват малко по-бавно от писитата, за първи път ще видим конзола да се, да кажем така, сражава едно в едно с PC гейминга. Като технология. То е различно, тъй като ти, примерно, ако сложиш хардуера на PlayStation-а и сложиш един PC еквивалент на него, то реално е съвсем различно дори и така, защото те игрите се правят, примерно за PlayStation конзолата се правят супер директно оптимизирани за нея. Самия хардуер в конзолата е много по-различен от хардуера, който ползваме в PC-тата. Всичко отново е направено само върху с идеята да тръгнат тези и тези игри. Така че не мисля, че можем толкова да ги сравняваме. Но всеки път почти, когато излезне нова конзола, всеки казва... Нали, вижте сега тази конзола, колко пари струва, пък колко производителност има, защо PC-тата, примерно, не са толкова ефтини и така нататък. Тогава пък идва другия момент за дискусия, че безспорен факт е, че хардуера, който стои в конзолите. Ние все още не знаем колко ще струва PlayStation 5, но хардуера, който е сложен вътре в нея, струва най-вероятно повече пари, отколкото на тя ще се продава. Но пък това пък е поради другата причина, че да, абонамента, да. Те печелят от игрите и от абонамента много. И те си взимат един потенциален клиент, т.е. купувайки си конзола, ти се едно си подписваш един договор с PlayStation и ти ставаш един потенциален клиент, който си купува игри, ще си плаща абонамент и така нататък. Така че не съм сигурен дали точно такова сравнение, каквото ти каза. Извинявай, че малко се разточих в отговора. Трябва да правим, но безспорно конзолите ще са мощни и ще е много интересно. Да видим и на каква цена ще се предлагат и какво точно ще ни предложат. Мен е най-интересно. Рейтрейсинга толкова не ме е блазни, колкото ми е интересно и за Xbox Series X, и за PlayStation 5. Това, които говорят за 8K, за 4K на 120 FPS. Как ще успее този хардуер да го поддържа? Значи, тук Тариус каза, че когато конзолата е на 144 Hz, тогава да му кажем, значи Тариус има предвид, че тя... конзолата ще поддържа HDMI 2.1, а то от HDMI 2.0 нямаш проблеми с херците. 120 херца спокойно може да бъде оверклокнато от матрицата на монитора. Съм сигурен, че има много такива console dedicated monitors като ниша, но така не, че това, което имаме за момента, тъй като за първи път при конзолите нещата се обърнаха много в числа. Колко ядра щяло да има, да. Колко треда щяло да има, каква щяло е скоростта. Поред мен пълни глупости, защото те няма какво да кажат за конзолата, тъй като са пази тайна. Нали? Ясно е, че с AMD, ясно е, че с RDNA и така нататък. Тук се сравнява каква щяло е скоростта, щяло да има loading time, няма ли да има. Това са неща, които са глупости за мен, честно ви казвам. Фактите обаче са, че наистина PlayStation-а и Xbox-а ще бъдат дори и да бъдат лаунчнати края на годината, тъй като има и някакви слухи, че може и да се отложат, ще бъдат с наистина, така наречените up-to-date, абсолютни топ параметри за 2K гейминг, което е метата, на която отива целия свят. Сега в България ние те първа отиваме на 1080p, нали? Така, котката на Кико явно тя се разгони малко. Ай, така, Кики... Тя къде отиде? Тя се тръгна. Има е тук един шкаф и тя качва горе да спи. Чакта тя направо се тръгна. Диги, ти като един човек, който работи от къщи, би ли си взел PlayStation 5-ца и да дрезиш лола на PC-то? Къде е горе, много яко. PC Master Race. PC Master Race. Мисля, тебе,
каквото ти казах, ни та блазни, така да кажеш. Аде, Ванка, моля се, прави. Значи, наистина, като казваш, две неща веднага ми дадоха на къла. Първото е, тук познавам един много готин индивид в младост, който работи. Дали няма да измисля нещо, за да инсталираме някой Linux че, или Windows че на тези хардуерчета, понеже наистина за първи път гледам хардуер на конзола и това ми изглежда като мощно геймърско PC. И второто е, имайки преди следващата генерация ще бъде с Zen 2 8 ядрени 16 тредови процесори, дали не е време да се инвестира в малко акции на AMD? Да, акции на AMD в момента катастрофираха с 25% за последния месец, така че сега не е момента, но по принцип се покачва, да, така е факта. Те са в момента са малко по-евтини отколкото на Intel, а акциите на Nvidia са 5 пъти по-скъпи от AMD и 6 пъти по-скъпи от Intel. Само като информация ви казвам това нали, към момента, но акциите паднаха при нашите компании с 20-25%. Кики, ти като едно маро момче, което не помни свинския грип, птичия грип и всякакви други грипове, PlayStation 5 базна ли та? PlayStation 5 база, аз имам геймърско PC и си играя на него, никога не съм бил конзолен геймер. Единственото, което ме блазни PlayStation е ексклюзивите. Най-силното при PlayStation са ексклюзивните игри, факта, че те те придърпват с игри, имаш ексклюзивни игри. Иначе начинът по който и самите Microsoft и Xbox работят, нищо не ти пречи. В момента всичките игри, които са били ексклюзиви за Xbox, ги има в Microsoft Store, взимаш си едко Xbox One джойстича, което си има драйвери за Microsoft. Писал за Windows има, слагаш си го и всяка една игра, която има за Xbox, може да играеш. Но за PlayStation единственото нещо, което може да ме съблъзни, са ексклюзивните игри. Но ако ми сега нещо с джойстик, да, NBA, всеки говори за тия ексклюзиви, да, да, да. Митака Гаджев казва, аз се блазня от PS5, защото се превръщам в чичко и търся удобство на дивана пред телевизора е по-удобно. Мен пак ти мога да накараш да играя пред телевизора, човек. Да, това е, че те не търсят, нали, хардкор геймерите, те търсят хората, които след работа искат да разпуснат, хората, които играят дори игри като FIFA NBA, дето това има е конзолата, която ще е удоволствието, нали, то ще е гейминга в техния хол. Като под карантина не те нямат геймърско PC да седнат, в хола ще си има да си разцъкват някакви работи. Коцка, виж какво казва Dido 798. Смята се, че ексклюзива на PS5 ще е GTA 6 за един месец. Това ми звучи... Очаква се друг... Буквално следващите дни или нещо такова, днеска си говорих с един наш последовател, много голям печага, Цветан Ненев. Той е Велико Търновец, ако не се лъжа. Той е много навътре с конзолите и той ми каза, че от Rockstar се очаква да съобщят нещо в идните дни. Ца, дали ще е GTA 6 или не, не знам, но наистина и аз от няколко места чух, че е напълно възможно така да направят. GTA 6 да е конзолен ексклюзив. Той реално и до сега така да е излизал. GTA 5 беше конзолен ексклюзив. Излезе първо за Xbox 360 и PlayStation, след това го пуснаха година или две по-късно за PC. Първо беше, значи той излезе 2013-та, първо го пускат за Xbox 360 и PlayStation 3. Ето, Зинка, новите конзоли накрая за компютър. Зинк влезе много така с добромни. Реално е имал билборд в Англия за GTA 6 и PlayStation. О, е това, ако го имало вече. Да. Въпреки, че не е ясно кой го е поръчал този билборд, но да, има такива. И аз чух някакви такива спекулации, като нищо, в смисъл, както каза и Кико, те си ги пускат GTA-овете си, излизат като конзолни ексклюзиви за някакво време да. И след това минават на PC. Търса си Red Dead Redemption 2 за компютър. Все пак и Death Stranding, нали, идва на началото на юни за PC. Без Epic Games, така че... Абсолютно, да. Добре, Диги, ти нещо да кажеш по конзолата или да видим към нещо по-програмистко? Абе, Death Stranding, не дей, че още малко ще почнем навънка да го играем, така че давай натам. Стига, не е чак толкова страшно. Там е много страшно, брат. Ти направо ни хвърли. Да, не да. Съм много хардкор. Диги ги вига, ви сега, Диги не забравя, че е в свят, в който всичко е едно или нула, така че нека да не го забравя. С намигване към него. Добре, минаваме към другата ни тема, а именно това са, това е една технология, която вече я излезе, буквално тази миналата седмица в понеделник, официално Ryzen 4000 мобилните процесори. Няма да влизам в подробности, не е това идеята, но като цяло определено 4000-та серия се опъва от всякъде на Intel и за първи път можем да кажем, че
имаме същия този страхотен процесор, който имаме за десктопите и в лаптопите. Видяхме интересни решенията, като Asus бяха първите, които изкочиха с тия модели. В България има няколко, минимално се очакват се повече. Въпрос е, така ще ви го задам аз, очаквате ли наистина, очаквате ли успеха на AMD при десктопите да се повтори при лаптопите? Вие, нека Диги да каже, като един човек, който работи прав на монитори, е мобилен постоянно. Ми имат две неща. Първото, което много ми липсва и не можах да намеря в информация за него, но най-вероятно няма да го има, е Thunderbolt. Аз съм супер доволен от Thunderbolt, който за все още е само в интерските лаптопи и много ми улеснява докинг станцията и това цялото положение с лаптопа, къде как работя с него. Иначе извън Thunderbolt, мисля, че доста добре се представят последните, поне на хартия съм ги виждал, защото аз не съм работил на такъв, на такъв компютър, който да е с лаптоп с Ryzen процесор, но там голямото нещо е корпоративните клиенти, защото като работя в някаква голяма фирма, там сключват с някакви договори, казват, примерно купуваме 10 000 бройки от този лаптоп. И за сега като цели Intel доста сериозно държат този пазар покрай ThinkPad-ите. И Дел и останалите. Сега експлойстен само каза преди котето да дадем ни на Еликико, че ще ли да греят. Значи няма лаптоп, който да не грее. Само да ви го кажа до момента. Аз не съм попадал. Последно тествах един Asus TUF и работи на 85-90 градуса и процесора и видеокартата. Факт е, че издържат, нали? А той затова много пъти ми се раздепят и чиповете на видеокарта, но това е друга, друга тема. Наистина, четвърта генерация определено имаме 8 ядра, 16 нишки, хитовия процесор 4900H Ryzen 9, Creators, нали, Paradise, както му казват. Така че наистина е определено голям скок за AMD. Коце, ти какво мислиш? Как го усещаш? Аз много се радвам, че AMD се намесва в този пазар, тъй като от много години ги няма. Аз с едно време имах един лаптоп с AMD процесор и не бих казал, че съм недоволен, но действително сега, както и ти спомена, както и експлостен, или как ти ника, експлойстен, да. Каза, факт е, че Ryzen-ите са малко по-топли, третата генерация, така че действително очакваме, поне аз очаквам и самите процесори на мобилните да са малко по-топли. А знаеме, че малко повече топлина, няколко градуса повече при лаптопите е кофтино. Така че дано да успеят по някакъв начин да се справят с това. Тъй като ето ти сам казваш, да, издържат, обаче няколко градуса отгоре и по-бързо ще им се разтапят платките и така нататък. Така че не е готино. Дано да измислят нещо. Иначе конкуренция има ли, повече неща има ли за нас потребителите, винаги е по-добре. Как ще работят и какво ще се случва, ще видим като излезе. Аз нямам търпение и левало да... Ами си, че имат успеха. Успеха на типа, но като посланите на Lenovo, виждал ли си там серията им за напред roadmap-а? Ще има ли много модели с Ryzen 4000? За съжаление, аз знам до 2020-та знаех и не си спомням да е имало такова нещо. Сега те първа не знам, да, защото те дават тази информация, когато се правят тия събития, на които бях в Китай. Аз бях преди две години там. Така че, да, не знам още, но имат, да, със сигурност ще имат, тъй като аз спомням, че още тогава се говореше, че те имат интерес да пуснат и с AMD, въпреки че имат някакъв много дълъг и много сериозен договор с Intel. Но... Смятам, че ще има. Ще има и, а има ли пък, веднага аз ще направя някакви тек стримчета и такива неща, да видим как се представят. Добре. Кики, ти? Ами аз съм абсолютно също на ние като Коцето. Ако има конкуренция, щом и AMD вече се подават по лаптопите, това е добре за нас потребителите. Като има конкуренция, това означава, че ще има съревнования при цените и мога да набарим някой по-евтин лаптопче, кой знае. Да, тук обществото се говори за температурата. Нали, че е много сериозна. Да. И така факт е, че да, но така като ви гледам, не предвиждате успех, в смисъл успеха в десктопите да се повтори при лаптопите. Така поне аз го... Не мога да знам. Надявам се да се случи, защото
това нещо допринесе Intel да се осъзнаят малко и да почнат да правят нещата както трябва. В смисъл малко да ги така да ги стреснат. Ще се радвам, ако се случи това и при мобилните, въпреки че при мобилните, не знам. Ще е хубаво да стане, що да не стане. Нека да стане. Добре. На база на това, което виждам, се съмнявам да е тази серия, но изглежда обнадеждаващо дългосрочен план за AMD Ryzen. Като добре, очевидно, аз също не знам нищо, това е предположение. Да, да, аз това казвам, а то това ход, защото ти, нали, какъм, че е между редовете, ние не го читем заглавието, ни си казваме мнението, какво разбираме или какво означава за нас. И докато сме на темата за печките, така ако мога да се издържа като хора, които са живеят в пещера последните няколко години, разбира се, първите слухове буквално станаха последните няколко дни за лаунча на новата Zen 3 Vermeer или Vermeer, кой както иска да му казва, т.е. Zen 3 4000 серия при десктопите. Това, което се очаква е серията да бъде лаунчната октомври месец и по същото време буквално и AMD да лаунчнат своите карти, които конкурират 4K сегмента, именно 2080 Super и 2080 Ti. За момента карти, които ги имаме от NVIDIA и да видим по-добрите карти от 5700 XT. Нали, да го кажа за хората, които така обичат да им се говори с имена, т.е. 5800 XT, 59, но не знам, нали, зависи как ще ги кръстят. Сега, като цяло, това потвърждава моето изказване, че всичко се наблъска последните няколко месеца. От една страна, от друга страна, за мен наистина ще е много, почти ми звучи невъзможно едновременно да правиш лаунч на нова генерация видеокарта и на цяло ново семейство процесори. Разбирам, че AMD са единствените, които, нали, Intel в момента правят видеокарти, ама техните, нали, не ги коментираме още, но на мен това ми се струва много, много трудно. До момента поне виждаме, че има разминаване. Вие като цяло, какво ви е усещането? Коце, може би ти е хубаво така да кажеш. Какво ти е усещането за кога като тайминг го виждаш? Според тебе би ли било логично да ги лаунчнат и две серии едновременно, т.е. видеокарти и процесори? Как го виждаш? Аз си мисля, че не е добре да лаунчват по едно и също време, но пък точно с това, сега с тия моменти, в които всичко се наблъсква около последното 3 месече на 2020 и всичко трябва да се случи едва ли не тогава. Защото пък от друга страна се замисли, ако те примерно не го лънчнат тогава и решат да ги отложат, малко или много те морално остаряват. По същия начин това си говорихме с Янко и с Илян в България Tech Channel, че примерно ако Sony и Xbox решат да отложат конзолите, те няма да имат проблем, нали, да ги отложат, но колкото повече време минава, защото той то хардуер е готов и колкото повече време минава, той ще остарява. А и то Q4 коце е луд сезон, смисъл, особено за конзоли. Q4 да. Е смисъл, то това е все едно да се мерно мина с злато и да не хош да я купай, ние, само да хвостка злато. Ние като правихме дискусията с гатачето, имайте в предвид, че и Nintendo имат желание и те да пуснат нещо тогава, евентуално. Да. Като те, нали, не се конкурират толкова пряко, но и те си създали една ниша. То ще се пренаси страшно много пазара. А и хората пък, ако това, където си говорихме по-рано, че има хора, които не работят в момента и примерно се притесняват за доходите си в следващите месеци, те няма да имат никаква покупателна способност. Така че не знам как е най-правилно, но според мен дори да ги забавят, малко е по-добре да не ги наблъскват всичко на куп. Но това е моето мнение, сега не знам. Дигити? Специално дали ще успеят да го релиснат, аз лично не мисля, че биха имали от логистична гледна точка вътрешно в компанията проблем, понеже в повечето такива големи компании са напълно отделни екипите и частите, звената в компанията, нали, които работят по процесори, които точка, работят да. По видеокарти. Сега другия въпросът за това хората какво биха искали да апгрейдват и според мен това по-скоро ще зависи не от тях самите, а от конкурентите им. Тоест, ако Intel пуснат нови процесори, те не могат да не си пуснат и те техните. Ако Nvidia пуснат нови видеокарти, те не могат да не ги пуснат и до някъде ще зависи от пазара. Ако целият пазар реши да се забави с 3 месеца, най-вероятно и те ще се забавят с пазара. Да, има логика абсолютно. Кики ти?
Другото, което е към края на годината, има и нови игри, минава се вече освен към новата генерация конзоли. Към нови игри дига се и нивото на графики в игрите, изискванията. Точно към края на годината винаги наблюдаваме излизането на AAA заглавия, Cyberpunk, не, това вече от към гейминг гледна точка. Тогава излиза Cyberpunk, всички нормални AAA заглавия, които излизат през година, като примерно новото Call of Duty, евентуално очакваме нов Assassin's Creed, който може да е до година, не знам, но винаги края на годината излизат AAA заглавия. На хората им трябва по-добър хардуер да апгрейдват, за да цъкат тия игри. Ето аз съм най-малкият пример за Cyberpunk, сигурно си купа нова видеокарта, за да мога да цъкам. Да, да. И аз чакам 3000-ната. Добре, т.е. да, т.е. и четиримата мислим, че наистина слуха е така много илюзорен. Нека така да го кажа, но ще видим. Пак обаче виждате, че всичко се наблъсква на месеците с септември, октомври, ноември, декември и тия конзоли. За мен ще е някаква лудница. Казвам ви го честно, усещам го. Добре, че сме на новата платформа на GPA, да мога да устоим. Да. Така, да. Между другото, машини е хубаво, така че сме 208 човека. Края на тази седмица ще открием групата ни конзоли в сайта на gplay.bg. Директен внос на някои модели конзоли, които ще предлагаме, така че ще зарадваме и хората в тази гледна точка. В момента да вземеш PlayStation 4 не е предсаквация. Много четах по темата, че игрите ще бъдат и PS5 и PS4. Ще видим дали това ще е така. Да, то беше така наистина страхотно. Началото точно между когато транзишнаше между PlayStation 3 и PlayStation 4. Да. Всички игри от тази генерация бяха достъпни за двете конзоли. Примерно тогавашното Call of Duty, GTI, като излезна за нали, PS4, като сега имаше GTI за PS3 и за PS4, но от игрите бяха достъпни за двете конзоли. Така че не е предсъквация да си вземете по-старата конзола, защото сега е на удобна цена. Да. Добре, и минаваме към отбора на зелените. Нямам как да не ги уважим. И тук е, че на 2 април, не на шега, не на измама, нищо, че сме около деня на лъжата, на 2 април се очаква да бъде официално обявена новата генерация процесори Comet Lake X за лаптопи и в същото време Intel и Nvidia може би са направили така нареченото чика-чик, да си обявят и новата серия супер видеокарти, които се очаква поне до момента да са 2060, 2070, 2080 супер и най-вероятно 1660 и 1650 супер. Очаква се наистина видеокартите, специално Nvidia, да дигнат много стабилно производителността. За температури не искам да говоря, защото за мен няма да мога да се сложиш ръката отгоре. Нали? Нека да го мислим как ще. Дано да са се така да го имат предвид вендорите, които им правят шестата. И Intel също казват, нали, все пак са подобрили като цяло мегахерците, имаме 8, 6 и 4 ядерни процесори, мултинишкови, т.е. всичко това го умножавате по 2 и са ви тредовете. Мултитаскинг готови, абсолютно всички имат хайпертрединг. За хората, които знаят какво е хайпертрединг, това е равномерното използване на абсолютно всички ядра, а не само едното ядро да работи на 5-1, а другите да са, нали, не ми пука, що му е на бачка, както е в момента малко положението в България, но това е друга тема. Та, първият ми въпрос към Диги, Коцито и Кико е, това според вас, виждате ли Nvidia и Intel да реално да атакуват AMD или мислите, че те компании са прекалено големи за да се гушнат, така да го наречем? И второ, мислите ли нещо, че толкова голям скока при мобилните лаптопи, което виждам, че е и фокус в момента, в тая част на годината, някакси десктопите апгрейдите останаха за малко по-късно? Какво мислите? Диги ти, почнем с тебе. За Intel, аз още като говорихме за AMD, смятам, че са доста голям лидер в самите лаптопи. Като говорихте и за греенето, ние в момента доста на работа ползваме едни Dell компютърчета. Аз съм с едно мъничко с ултрабукски процесор, но те по-големите 15-инчовите са с тези Edge процесорите. И буквално, ако пробваш да пуснеш нещо по-тежко на него, то инстант стротълва. Нали, това, че е много по-мощен, сега не знам колко много му помага. Но от край време Intel има това партньорство до някъде с Nvidia, в смисълът, че нали, Ryzen-щата излязоха с идеята, че имат силна вградена видеокарта, докато Intel-ската доста време не е била много добра и са разчитали на подкрепата на Nvidia. И за мен лично
нали, това си просто поредната стъпка. Буквално е следващата стъпка на Intel да продължат напред с следващия си релиз. Не видях това дали има следващата генерация процесори по там големина на чипа, защото те имаха много дълго време проблем с това да изкарат по-малки чипове Intel, или просто е междинна стъпка. Не знам дали това ти го знаеш. Ами да, да, по принцип 10 нанометра чак 2021 година. То като цяло в момента при технологиите, тъй като и новата платформа 4000 на Ryzen, тя ще е DDR4 базирана, обзето там единствено, че имаш повече USB Gen 3.2, т.е. повече USB-та по-бързи, по-бързи дискове и така нататък. Т.е. спокойно мога да кажа, че 2020 ще е край на една ера, защото се очаква от 2021 края или 2022, зависи какво стане в света, да влезем в ерата на DDR5. И оттам пък много неща се променят. И така, защото 10-та генерация за момента Z490 няма да поддържат новите NVMe SSD-та бързите, които ги има AMD. Така че за мен един такъв скок в момента е пресилен. Това е моето мнение и ти също така леко го загадна с мнението си. Реално да си довърша това, което нали? Да, да. Изглежда ни просто като малка стъпка, каквато Intel от много време правят. Според мен тя е необходима, т.е. те ще продължат да бъдат лидери на лаптопския пазар и както ултрабукския, така и тази новина специално за high-performance лаптопските процесори. И като цяло всички проблеми, които те имаха с security покрай хайпертрейдинга на десктоп сървърните компютри, това не е проблем на лаптопските компютри, така че нали, като личен лаптоп за лично ползване, тези vulnerability-та не са проблемни. Така че факта, че стандарт става вече да имаш 8 ядра с 16 треда е доста, доста готино. Абсолютно. Помните ли преди години това не може да си помислиме за такива неща, а сега си е супер стандартно. Разглезихме се нещо, мистера. Разглезихме се баш. Иначе да, аз нямам какво да добавя и двамата бяхте доста изчерпателни. Абсолютно. Добре, добре, така, минаваме към последната ни тема, която е общо взето много интересно нещо, малко по-сложно за така симулиране. Това е, че Nvidia GeForce RTX графичните карти ще поддържат DirectX 12 Ultimate API. За да не влизам в детайли, тъй като наистина не е идеята, всички в момента, включително Microsoft, които знаете стоят за DirectX, искат да направят така, че като имаш Ray Tracing-а, който вече ще го имат и конзолите и така нататък, Xbox, нали, ясно е, да не ти смъква толкова FPS-а, т.е. да го улекотят, да го оптимизират по всякакъв начин. Новите видеокарти, които ще пускат Nvidia, 3000-та серия, които ги очакваме си според мен някъде септември и нататъка, нали, идеята е те да дигнат много своята производителност от гледна точка на Ray Tracing. Да. И като цяло DirectX 12, това нещо, тъй като то ще ви подобри светосенките, как се рендира самия образ и така нататъка, отново всичко е от гледна точка на това да се дигне FPS-а и да си намали загубата. По-скоро да си намали, може би, загубата. Така че това нещо, което е обявено, просто ви казва, че DirectX 12 ще улекоти рендирането, но нали, отварям една скоба, то да има игри, нали, за Ray Tracing, затварям скобата. Така че това е общо взето така, но новината. Като напиши DirectX 12 Ultimate RTX, ще видите 2-3 видеа по темата. И въпросът ми тук е, кога виждате машини Ray Tracing-а като мета? Как да го нарека? Кога го виждате? Виждате ли го реално или не го виждате? Ама не, ти по същия начин, ако просто може би след повече години, тъй като има преди, че вече сме 2020, след няколко месеца е август месец, т.е. стават колко 2 години вече откакто обявиха Ray Tracing-а и все още игрите, които има, са 5-6. Смятам, че просто Nvidia избързаха с тази технология, пуснаха я преди изобщо да имат нещо готово и 2 години по-късно виждаме, че те все още се опитват да подобрят
производителността върху нея. Освен това, което ти каза за DirectX 12, изкараха и DLSS 2.0 и всякакви такива неща се опитват да подобрят. Да, според мен е безспорен факт, че влезне в метата. По същия начин и преди 5 години едва ли сме си мислили, че стандартните ни десктоп компютри ще са с 8 ядра и 16 треда. Ето сега виждаме, че това става като някакъв стандарт. Вярвам, че и рейтрейсинга ще влезне като някакъв стандарт, но просто трябва да минат повече години, всичко да се оптимизира максимално добре, всичко да работи максимално добре. Иначе рейтрейсинга е як готине. По-хубаво е с него, особено ако много са работили разработчиците на играта с NVIDIA или вече, нали, с AMD, когато и те пуснат карти, които го поддържат. Когато наистина са свършили работата и двете страни, резултатът е хубав. И има разлика в това, което виждаме. Но разликата е малка на фона на това, което трябва да дадеш и на фона на главоболията, които ще имаш, ако примерно нещо се прецака, нещо почне да ти лагне. Лагва. Ти си дал една торба с пари за компютри, за хардуер и така нататък и получаваш някакви проблеми, някакви несъвместимости, някакви спайкове, някакви такива неща. Това е много тъжно и много неприятно и много демотивиращо. И затова смятам, да, че стане мета, но може би след повече. То реално deep learning, нали, е същото нещо. В смисъл, оптимизират го, нали, отново оптимизираме тази технология, нали, AI-то да ново да дига и да бута RTX-а, да го няма това размазване. Ще кажа, че си пил две бири и седнал да играеш, нали. Така да го кажа. Кики, диги ви, какво мислите по... Но RTX-а просто още е в много ранен стадий. Първото, нали, че го няма на много малко игри, ти може да го видиш много малко игри. И в момента ти даваш, както казах, кодчето една турба пари за нещо, което лека по лека се оптимизира, което още е в процес на разработка. Не е финалния продукт и им ще им отнеме време всъщност да се докара и до повече игри, да имаш някаква всъщност оптимизираност на тези игри. Да имаш стабилен FPS за хората с висок рефреш рейт, да могат да го усетят, нали, също време RTX и висок рефреш рейт, нали, което е нещо важно, да, в някакво време. Да, това е трудно. Да. Както сме се разглезили за 144 Hz. Чумбака казва, аз не губя никакъв FPS на COD Warzone с Ray Tracing вече. Не ми ето. Не бе, нещата се случват. Аз, нали, правих преди няколко месеца едно видео за как се е променил Ray Tracing от както излезе до сега 2060-ката, само от към драйвери с 15% буст. Така че те работят по въпроса. Въпросът е кога? Диги? Да отговоря, значи, първо на въпроса ти, дали не е твърде избързано, да, или преди времето си. Според мен не е. Според мен това реално е най-добрият начин дори да се пионират такъв тип технологии. Да се пуснат на генерално ползване, както примерно беше VR-а с девкитовете на времето. Пък сега, когато adoption-а те следва, нали, той няма никога. Това е spearhead-а на технологията, той започва по този начин да се създава. Кога ще бъде adoption-а, нали, очевидно не сме още стигнали до пълен adoption. Иначе, доколкото аз разбирам, DirectX 12 Ultimate, той не е ново API, той е просто комбинация на вече съществуващи продукти, нали, възможността да ползваш Ray Tracing в DirectX, да. Възможността директно да ти е бъндълната с самия DirectX и това ще бъде част от Xbox, новата генерация. И, нали, ще може да го има и на компютъри, разбира се. Иначе, за как аз виждам adoption-а, принципно големите студия за игри, някои от тях, да не казвам всички, си правят собствени енджини и това означава, че трябва да се напишат интеграция, за да имат адекватен Ray Tracing support в игрите си. По-малките студия, инди студията, какво правят? Те ползват обикновено гейм енджини, типа Unity или Unreal, което означава, че чакаш разработчиците, нали, това, което на GDC бихме видяли, разработчиците на тези платформи да направят адекватен, оптимизиран, добър support на Ray Tracing. И това всичко отнема време и за мен просто е поредната добра стъпка за рейтрейсинга. Очаквам да виждаме все по-реалистични неща в бъдеще. Няма да е 2020, според мен със сигурност. Няма да е 2020. Но е хубаво нещо. Мисля, позитивно приемам тези новини. Въпреки, че не харесвам Microsoft и предпочитам да беше на Vulkan. Един камбоджанец тук не спира да ми звъни. Кво са тия хора? Иска просто да влезе в предаването, аз си казвам това. Да, не. Няма човек, защото имаме черно петно в предаването. Добре, машини, аз искам безкрайно да благодаря. Наистина така много хубава разговор. Дарихме един час. Просто така, надявам се, че ви е харесало на машините от чата. Тези, които гледат това нещо в YouTube, на записа ще могат да оставят коментар. Идеята е, че
Ако мога така да резюмирам, технологиите продължават, нищо, че COVID-19 е пандемия, факт насякъде. Просто се избутва това нещо за малко по-късен период. Определено края на Q3 и Q4 ще бъдат зашеметяващи. Продължаваме да си чакаме, защото в хардуера едно остава и продължаваш да чакаш новото. Но виждаме оптимизиране на технологии като Ray Tracing, отиване към 2K и изобщо по-големи гигахерци, т.е. технологиите определено продължават да бутат нагоре и ако до миналата година-две преди да се появи според мен на AMD, говорихме, че софтуерните игри бяха много напред и нямаше какво да ги показва и да ги изобразява, но аз като човек, който играе PC Detroit Become Human, това е уникална игра, просто аз там нямам коментар, топа на технологиите за мене. Определено мога да кажа, че хардуера е много-много в крак. Ви нещо за финал, да кажете, машини? Ами, какво да кажа, нещата се развиват, следиме ги, коментираме ги, радвам се, че и хората тук в чата и те се включват. Да. Има много теми, ти сам каза, Ванка, преди да започнем, има много теми за дискусия в момента, всеки бълва някаква информация, ние си избрахме няколко. Друга седмица може би пак. Мен ми хареса много дискусиите. Диги? Аз благодаря първо за поканата, понеже последните месеци малко бяха афъка. Между другото, имам още само две лекции да водя, т.е. още седмица и малко. И след това ще имам всъщност възможност да се включвам по-активно, така че... Сега лекциите онлайн ще стримваш ли? Какво пита Кико? Лекциите онлайн ли ги водиш, питах аз. Да, между другото, водя ги онлайн и нямам камера. Трябва ми камера. Зинг щеше да ми дава камерата, но обаче взе, че се разболя точно преди ми я даде. Аз имах една допълнителна, дадох на майка ми, тъй като и майка ми дава някакви уроци. Защо всеки се забъркал. Да, това ми е от лаптопа, нали, което сега, затова е такова странно. Да, благодаря за поканата и надявам се да в близко бъдеще отново се видим. Добре, Кики? Смога да кажа, че това беше всичко от нас. Да, оправил съм си легото. Това беше всичко от нас за този сегмент. Ще направим една кратка 2-3 минутна пауза и после ще размениме Диги с Батко Зин, къде ще си говорим за другата тема. Така че оставам на господин Добър Таров, към нещо да каже. Да, другата тема ще е много интересна, доста по-прагматична, затова така ги направих малко по така практична, нека така да го кажем малко по-философски на нещата да погледнем. Правим една кратка пауза, Диги го пращаме да вечера и да почива. Господин Зинк идва с свежи сили и ще говорим за най-добрите продукти до 100 лева в сайта на GPLBG за категориите мишки, клавиатури, гейминг слушалки, аудио слушалки и колони. Независимо всеки един от нас четиримата си е избрал продукт. Аз също съм го направил. Кико и Коцето и Зинк със сигурност. Ще го направя. Ти си лесен. Ще видим и ще се радвам вие да дадете мнение. Правим кратка пауза сега. Секунда. Правим кратка пауза.